Плек-пе-пе-пе. Изкогашил да е рела? Това с мотор. С мотора. Това е таксиметрова кола, да? Какво ви се случи? Ми пътувах нагоре и дадох ляв багаж да. Справно в момента е станало изпреварване. Щетите? Еми, фар, броня. Ще ви покрият ли застраховките? Нямам се да представя. Кой е виновен случай? Те ще кажат. Ще изчакаме състоянието на единия водач. Тогава ще решим. Ама има ли му нещо на моториста? Но вкаране в спешни кабинети. Спешен кабинет. Да, за преглед. Млад. Около? 25-30. От колко години сте водач? 40, 30-40 години.